Скали. Кога? Още от детство се сещам си, пусках рока в насе и слушах, нищо не пречи на усилени китари. Чуваше се в коридора ми и в другите ми стари. Сърпежа по главата, стремежа към правата, студена да е халбата, всичко това е важно. Но представи си станал сутрин рано, всичко ти е наобратно, за тебе направо става страшно. Спират ми тока, нямам топла вода, си скъпа в магазин и пробутва топла кола. Вика ми по пътя някакъв дядо момче, пай се виж нагоре, пада топола. Седем бе, чакаме, идваш, ще тръгвам. Инспектор ме сваля, сега ще се бъркам. Честно ти казвам, колега, че търкам. Често ме пускат, щом думите сдъвкам. От времето може би с чужда намеса, пипам си баките вече на боли. Остудъв тревогата без причина, инцидент, но кика ми ми излизат от носа сополи. Пандизът иска да ме нанизат някакви кухни, но спокойно има кой да ги бори. Релаксвам непобедимо добре, когато участвам в съд, сънувам микрофони. Сники и Льони похопа сме болни. Доктора стреснахме, ще ни запомни. Как да го караме, как да се спасиме, чуват ни хората. Да бе, ужасни сме. Там оправям се, обличам се, отивам да ям в закусваната. Мекички са саерян, що? Защото сещам се миналата вечер, си прибрах в нас със срок, опремъркам и пям. Скарах се с продавача, заради мекиците бяха бесирена, пишеш, че има. На другата сутрин и тръгва да ме бие, господине, да съм ви разбил магазина. Ставам от леглото с ранен груп махмур. Лук очаква да е друг час, а не часовниковата стрелка. Да е чак до тук, там въртя се. Кълна се нещо, търся в ония свят около мен. Но всичко в погледа ми напомня, че съм в неизгодната роля на кандидат студент. И трябва да очака, като не знае да слушам. Мамка му трябва, стоях здрава пръчка, за да ми хрумне, че утре пак ще съм смутен и с мен. Барем от съвсем еднаква случка. И след това, като погледна, се озовавам в един 0-0 пием. Няма време, съм записваната с група хора, пиема трапо. Помите ни учени по светен да измия. И няма нужда да събеседвам, гневен гледам, че от ютия имам прилежно. Слагам на гърча, на дрехи, на брежо се глеждам. Все пак няма се снимам. Реагирам и тръгвам с молниеносно вързане. Сериозното мъмране отдавна не е оплаха. Мерси, че ви пука, но мислите ми обичате. И ако обичате, стига ми дудна на главата. Сплоче имам закъснение. И какво ли пък е една трета? Едвам крета ми мисълта пък в пърса ми. Град карта и чао света и чао ги. Всъщност по принцип не ми е наприятно да съм в техните редици. Истина, стига само да не чувам главно досадно. Постоянно единствено възклицание без кос. Госпожите говорят за правила, за някои от които не знаят защо са измислени. Умръзвам и обучението на заглупнали транзистори. В част и случаи прилики писвам ги. Гневни усмивки ми навяват у нези гети. Цивилки ни проверяват. Пистовите разговарят с тъзи от фъзи. Бузисти аскети Георгиева се заиграва. Хората в джазко не ме дразат, макар че над вчерашния мой чин гледат като вити в стереотипи. Сеньорити с фешън поглед овчи. Нерва си се нещо надребно. И вътре в себе си си киселея. Заебавам кои са те виновни, унесен си пее песен. Ту си нея,